Добро утро! Епизод номер 401 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Поян Петров и темата за тази сутрин е Oh Shit моменти. Oh Shit, разберете за какво става въпрос и умишлено избрах английската версия на това възклицание, защото и нея доста често чувам в тренинг залите и една българския аналог, който е доста по-цветист и по-брутален, толкова брутален, че би го спестил на слушателите на този подкаст. Така че Oh Shit, това е възклицанието, когато ръководителите на екипи искрено се изненадат от нещо, което не са подозрели, че може да се случи, т.е. някаква неприятна изненада. И въпросът е, че в момента, когато тези Oh Shit моменти започнат да запълват и да стават все по-плътна част от ежедневието ви, това означава, че имате някакъв системен проблем. Не е просто нещо не се е случило както трябва, нещо системно. И аз ще ви подскажа кое е едно от нещата, поради които може да имате такива Oh Shit моменти, да ви застигат отново и отново. И то това нещо се случва тогава, когато има някакво знание или хората в екипа ви предвижда, че може да се случи. Обаче, за да се предотврати този Oh Shit момент, трябват примерно допълнителни ресурси, допълнителни хора или допълнително време да бъде предоговорено, така че нещата да се изпипат и да го няма този момент на изненада и Oh Shit, нали, какво стана. Но тогава, когато хората са ви идвали и са ви казвали, че ви трябва нещо друго, ви казвате не. Тоест, не приемате не за отговор. Тоест, това е един. То е много хубаво, нали, да не приемем не за отговор, т.е. упоритост, твърдост и преследваме нещата, но тогава, когато натискате хем качеството, хем количеството да се случат както са планирани, или по-скоро както вие искате, или по-скоро дори както вие сте обещали, а някой друг, независимо дали е вашия менеджер или клиент, хората в един момент ще се уморят и ще спрат да ви казват, нали, че им трябва допълнително време и ресурси, защото знаят, че няма да им ги дадете, и ще почне едно извиване на ръце. И предпочитат вие да изпитате болката на това Oh Shit, вместо на тази изненада, вместо те да изпитват болката на това вие да им извивате ръцете. И това е основното послание в този подкаст, към който искам да ви насоча вниманието, че почти няма истински изненади в това, което получавате. Особено тогава, когато работите върху продукти, с които има много хора, дълго време, нали, на няколко нива стават планиранията, почти е невъзможно така радък шанс да се случи нещо, което никой в екипа ви не е подозирал, че може да се случи. Обаче, има голяма вероятност хората да имат усещане, че нещата няма да се случат както трябва, но да не ви го казват. Именно поради тази причина, защото избягват, не искат да изпитат това извиване на ръце, което ще им направите, и предпочитат нещата така да се забатачат буквално, че Oh Shit тогава има цялото ви внимание и тогава сте готов да дадете допълнителен бюджет, тогава сте готов да мобилизирате всички хора, защото проблема наистина е голям. Въпросът е, че това е много скъп и болезнен начин за решаване на проблеми, нали, през тези Oh Shit моменти. Нали, вече е твърде късно, твърде скъпо. И ако поемете 100% отговорност и погледнете към себе си, как вие помагате да ги имате тези Oh Shit моменти, освен, нали, емоционалната цена, която е за всички, най-вече за вас, чисто се отразяват и на счетоводния ви баланс. Нали, когато трябва да поправяте нещо, за което са работили много хора, това е много скъпо нещо. И защо? Защото не сте приемали не за отговор. И въпросът е не, че трябва да приемате не за отговор, а по-скоро да валидирате тогава хората, които идват към вас с някакви изисквания за промени или за повече време, за повече хора и каквото и не, или кажат, че нещо няма да стане, не да им кажете не ще стане, а да влезете в режим на така наречен негативен брейнсторминг. Може да видите, направил съм специален подкаст за негативен брейнсторминг, и когато кажат, хората дойдат и кажат, това не може да стане, поради какви си причини, тогава да изследвате а как може да стане. И най-обикновено ще стане, ако налеете допълнително средства
Нали, тези средства могат да се материализират в хора, могат да се материализират в допълнителни часове, в което и да е. Но това е добрата новина, защото ако имате проблем, който може да се реши с пари, всъщност нямате истински проблем, а просто имате разход. И тогава, когато този разход, нали, е предвидим, може да се договори с клиентите, с другите менеджери, тогава няма голяма драма. И тези all-shit моменти стават все по-малко. Така че това, с което искам да затворя този подкаст, е да се замислите кой е последният този all-shit момент, в който сте останали супер неприятно изненадани и ви е струвал много, много емоционално и много чисто финансово в вашата работа. И ако щете да направите една среща с екипа си и да ги питате какъв е моят принос в това ние да останем изненадани, да имаме този all-shit момент. Нещо, което е много прясно в съзнанието и нещо, което наскоро се е случило. И две неща ще постигнете по този начин. На първо място, наистина може да решите някакъв проблем на системно ниво, но второто, което е още полезно, ще бъде, че хората малко по малко ще почнат да се отварят и да ви споделят нещата, за които в момента се страхуват да ви ги споделят, или така им е омръзно да ви ги казват, че нещо трябва да се промени, защото просто вие не искате да чуете и да вникнете в това дали дори въобще са основателни исканията им. Това беше за днес. Пожелавам ви по-малко all-shit моменти, но ще ги имате по-малко, ако си направите анализ защо въобще ги имате. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!